Аз съм професионален брокер и затова винаги идвам преди оглед по-рано, за да съм сигурен, че всичко е както трябва. В тази къща всичко е наред. Заповядай и ти. И все пак, нека ти разкажа повече. Намирам се на 4 минути от околовръстен път във вилна зона Бункера. Къща на 3 етажа с площ от 350 квадратни метра. И двор за поне 3 поколения или 3 тълпи приятели. 1480 квадратни метра. В тази къща нищо не е малко, затова е за хора с големи мечти. И сега представи си горещия град, пълните улици и шума. Идваш тук и вече си в друга, твоята реалност. Зеленина, летен кът, зимен кът, прохладна тераса, барбекю и деца в батут. А интериорът? Той зависи от теб. Освежи и живей или разгърни майстора в теб. Едно ти обещавам. Чувството, че си в свой личен парк, ще усетиш още от вратата. Скоро клиенти ми казаха: много рядко виждаме брокер, който по такъв начин говори за имот. Една от причините, знаете ли каква е? Аз просто наистина много харесвам този дом.